Здравейте, YouTube и VBox. В YouTube съм Minecraft Forever, а в VBox съм Dead Angel. Той един пич иска да разберем как да си направи сайт. Значи, много е лесно. Отивате в нета. И отгоре пишете, по-точно отивате в сайта www.ale.bg и така, правите си една регистрация. Май все как ще тръгне, нищо не ви впращат. Така, ролата. Така, регистрация и така влизате. И тук пише, нека да създадем вашия първи вебсайт. Така, цъкате на него. И ще ви иска адрес. Това просто тестово, няма да го използвам това. И .ale.bg. И тук те създавате нов елемент, текст. Може да добавяте заглавие, това тук реклама може да сложите, има съдържание и много други неща. Дизайна отзад може да промените, има всякакъв вид дизайн. Можете да си сложите ваш си дизайн, тук избери и си добавяте. Или готов дизайн, вече ви го казах. И тук си избирате някакъв. Например този. Не ми харесва този, но става. Значи, иначе можете не само този сайт, ами отгоре от Google напишете креативен free web site. И ето те. Например в този. Само трябва да видите дали не е за заплащане. И така можете да си намерите да създадете ваш си сайт, друг. И има един сайт, който съм си отметнал. Webly. Не мога да изкажа нещо. Webly е тук отгоре. Тук си правите регистрация, правите си името, пишете, емайла и пасворд. И влизате или, ако вече имате регистрация, влизате от логин. Тук доста по-лесни са нещата. Вие какво ми беше регистрацията? Не чакай. Не си сещам сега как беше това регистрацията. Иначе от тук отдолу има видео. И от тук ви показва как можете да си го направите. По всеки начин има. Това бех аз. По-точно долу под клипа ще съм поставил адрес към двата сайта, откъдето може да си направите сайт. И това беше от мен. От VBox съм Dead Angel, а от YouTube съм Minecraft Forever. Виждане VBox и YouTube.